И здравейте хора, аз съм Марин и сега ще ви покажа моето лего, но няма да го строя сега, защото съм в Германия и утре ще се прибирам. Така че в понеделник на именния ми ден ще ги отварям. Вижте какви са те. Лего Цици, полицай и полицейска кола. Ето, вижте, струват колкото в Киполен и съм в Германия и е с евро и струва 3 евро и 49 евроцента. Лего Сити и вижте, готино ли? И не забравяйте да се абонирате за мен, че съм го направил. И само да видите. Опа, извинете, падна. И това да е. Вижте, хубаво ли? Сега ще обърна и отзад. Извинете, че не го виждате, но как да го направя така, че да го виждате. Да! Извинете. Извинете, хора. И е готино. Нали? Готино! Да. И не забравяйте да дадете лайк и всичко най-добро. Да се сете. Имам още легота в Габрово, където мога да ги отворя. И ще да и ще ги отворя. И се абонирайте за канала ми. И ме поздравете с нещо. Ако можете. Например, моя приятел Кристиан. Не мисля, че го знаете, но той може сега да го гледа. И какво да кажа друго? Да, имам още една Лего Сити джунгла. Там са спадналия самолет и ще го сгладям. И ще съм с моя братовчети. Какво друго да ви кажа? В Германия не е чак толкова готино. Навсякъде какво да направиш, само като тигнеш шум, полиция. Като не си пресякал добре, полиция. Като си забравил нещо, полиция. Не забравяйте. Извинете, не се вижда. Да, вижда ли се? Да, вижда се. И добре. Дайте един лайк нагоре и се абонирайте. Чао! Извинете, не мога да угася.